Шамарът. Как да удряте шамар? Аз съм Живко от Самурай Доджо и сега ще ви покажа нещо, което много трениращи се вълнуват как могат да използват шамара си в ситуация на самозащита. Шамара е нещо много ефективно, няма за цел да набие противника, но много често го отказва. Сега живеем във времена, в които не може да се разхождате и да удрите шамари на който идея, но ако някой дойде много ви крещи, много агресивен, насреща, вече се чувствате, че ще получите атака от него, един шамар много бързо може да го върне в действителността. И това не са празни приказки, говоря го от опит. Все пак съм израснал в 90-те години. Когато кажем шамар, всеки си представя ето това нещо. Обаче, това не е шамар. Всъщност, ако искате да унизите някого някъде, да, това може да свърши работа. Но ако искате наистина да предотвратите бъдеща атака, да го спрете, то шамара трябва да бъде с ето тази част на ръката. Няма нужда от много замахване. Ето ви ще показвам, стои срещу вас противника. От тук, както се удря десен прав, както се прави курше, без много завъртане на ръката отстрани, от краката ви тръгва, вдигате и участва гърба, рамото, гърдата издръпва и от тук. Това е напълно достатъчно, когато го нанесете ето тук отстрани, да го откаже. Какво се случва, когато шамара дойде тук? Много често от вътрешната страна на бузата се получават разкъсвания, защото влиза между зъбите на човека и му създава изключителен дискомфорт. Преди много години, когато един агресивен към мен човек получи такъв шамар, не можеше да говори една седмица. Сега показвам отново. Ето вижте, дланта, тази част на дланта. От тук засилваме, хоп, и удряме шамара от страни. Ако тръгнете много отдолу, също е вариант, но имайте предвид, че ще се ударите в тази част на брадата му, което, ако ръката ви не е достатъчно добре подготвена, може да се контузите. Също така, още един вид шамар, да го ударите директно в главата напред, което вече е нещо доста по-различно, но ако го правите, трябва тогава ръката да тръгва леко отдолу нагоре, защото ако дойде така директно, може да си усучите китката и да ви заболи. Ръката трябва да бъде все едно вдигате на лежанка, като легнете, как е така, ето тук ляга лоста, хоп, и го подпирате. Палеца прибран, пръстите стегнати и от тук, хоп, няма нужда от твърде много засилка. Както виждате, тази круша тежи малко над 10 кг, ето като направиш така, хоп, вижте къде хвърква, представете си това да е глава. Другото, много хора пропускат и си мислят, че като ударят, трябва много голямата засилка да изхвърли ударения предмет, глава, боксова круша или каквото и да е. А истината е в дълбочината на японския киме, фокус, да влезе удара 2 см навътре. Ето го тук, може да гледате. Хоп! Напълно достатъчно. Ето ситуация. Противника стои срещу вас. Първо, най-доброто правило е да не го допускате на една ръка разстояние, за да не може да ви удари. Там ако е, нека да се крещи, да вика. Ако вие можете да запазите спокойствие, това е прекрасно. Но и до момента, в който вече границата е прекрачена, няма какво да се направи и тогава ето от тук. И го чаткате веднъж в главата. Ако това не свърши работа, макар че ще свърши, правим бам-бам втори път. Ако и това не свърши, правим пап-пап-пап 3 пъти, но не трябва да бързате твърде много. Първо имате прилича, като ударите веднъж, той заляга настрани, издръпва се нещо, прави реакция, трябва да видите къде му е главата. Иначе веднъж ще го ударите в бузата, после ще бъде горе в главата, после ще бъде някъде в ръцете. Трябва да можете да го виждате. От тук, веднъж. Поглеждаш го, той не прави някаква реакция, още веднъж. Защото почти всички в началото се шашкат. Освен ако срещу вас не стои наистина подготвен човек-боец, но повярвайте ми, ако човек е подготвен, ако е боец, той няма да бъде толкова агресивен, освен ако не е използвал някакви субстанции. И
няма да стигнете въобще до такава ситуация. Това е просто с лаладжи, улични топалкаджи, прости хора, които са агресивни. Те може да са двама. Ето, тук имате единия. Говорите му, другия идва зад вас, защото иска да ви притисне. Двамата са агресивни. Бам на единия, бам на другия. Но трябва да знаете, че когато направите шамара, трябва след това да можете да продължите. Тоест, идеята, ако случайно не му нанесете щета, ако той реагира, ако се вдигне ръката, какво се случва след това също е много важно. От тук правим бам! Поглеждате го, там, там! Или пък бам горе, хоп, хоп в корема. Каквото и да е, за да може да го откажете и да приключите ситуацията. Разбира се, има нещо много важно, което може да го направите. Ако успеете да запазите психическо спокойствие, трябва, въпреки че искате да му нанесете болка, да го откажете, агресирали сте и вие, ви се е дигнал много адреналина, трябва да имате една идея внимание, защото някой път само един такъв удар може да нанесе много лоши щети, особено независимо, че той е глупак, говори много, псува много, но не е подготвен, главата му не е подготвена и може да стане голяма беля. Затова аз обяснявам тези неща от гледна точка на бойните изкуства, от гледна точка на възможностите, на самозащитата. Виждате какво става по света. Правото е на силния. Вие не че трябва да прилагате сила, но когато знаете, че можете да направите нещо, когато сте го тренирали, когато сте изградили вътрешната си увереност, вие излъчвате сила и увереност. Излъчвайки сила и увереност, няма да изпадате в неприятни ситуации. Аз съм Живко от Самурай Доджо Варна. Ако сте във Варна, заповядайте, може да тренирате тук. Правим тренировки за най-малките, деца от 4 до 7 годишна възраст. Правим тренировки за младежи. Младежите, основната база е кикбокс, но минаваме и през основните базови техники от карате кьокушин и мъже и жени, които искат да се възродят, да подобрят енергията си и да научат някой друг похват на самозащита.